В едно обикновено училище, 6-ти клас, седеше светло, усмихнато момче, което винаги намираше начин да разсмее съучениците си. Той обичаше футбола и рисуването, но напоследък откри, че има още нещо, което го кара да се усмихва или поточно, някой. В същия клас учеше Елеонора, момиче с дълги коси и тих, но топъл смях. Тя беше отличничка и винаги носеше в чантата си книга. Когато учителката по литература задаваше въпроси, Елеонора почти винаги знаеше отговора, а Светло не спираше да гледа. Един ден класът имаше групово задание, трябваше да напишат съвместно есе за приятелството. Учителката нарочно сложи Светло и Елеонора в един екип. Светло се притесни как ще говори с нея, след като дори едно здраве му се струваше трудно, седнаха един до друг в библиотеката. В началото мълчаха, но постепенно разговорът потръгна. Оказа се, че и двамата обичат да рисуват. Светло се усмихна и каза: Значи ти не си само отличничка, а и художник. А ти не си само футболист, а и много добър в измисленето на истории,